Здравейте, Check-in подкаст. Днес сме на гости в Утопия Форест при нашия домакин Кристиян Киров. Здравей, благодаря ти за домакинството и приемането в това хубаво и прекрасно време. Добре дошли, надявам се да се получи един така интересен разговор, приятен подкаст. Да, и ние така, за начало, ако искаш да направим едно представяне на теб. Казвам се Кристиян Киров, на 43 години, семейен, баща на две палави момчета, по дух предприемач, вече близо 20 години упражнявам бизнес в различни сфери, но една от основните сфери, в които развивам нашата компания е туризмът. Утопия Форест е един от флагманите на нашата компания. Също така от няколко години имаме втори такъв приоритетен обект Утопия Family Care, резиденция за възрастни хора. Израснал съм по плажовете с моите родители. От 10 годишен работя на плаж, в заведения, нещо свързано с туризма. Едно време беше доста така популярно и нормално децата да работят. Аз съм възпитан по този начин от най-ранна детска възраст и така благодаря за което на моите родители, че ми дадаха тази възможност и това възпитание, което аз днес се опитвам да предам на моите деца, но си признавам доста по-трудно едно съвременно дете да вкараш в този коловоз. Така да имат повече отговорности, повече амбиции и да са по-вързани към работата, а не към съвременните изкушения и безполезни неща. Така че в най-общи линии това е Кристиян, предприемач, с човек, който обича адреналина. Минал съм през различни екстремни спортове. Преди години бях състезател по джетски. Не знам дали знаете, тази година се проведе световното по джетски в България. Уникално събитие, което се провежда в Сарафово. Това е до Бургас на 4-5 км. Интересното за това събитие беше, че то се провежда на 3 места по света. Едното е традиционното Паттайя, Тайланд, другото е в Америка на Лейк Хавасо и третото е Сарафово, Бургас. Така че може да се представите, имаше 30 и няколко 40 държави участници. Аз вече не се състезавам, но до 2016 година бях активен спортист, активен състезател. Участвал съм на всички световни първенства, европейски, вице-европейски шампион съм по джетски, балкански. Беше ми голяма страст. Преди да бъда толкова заед с бизнеса, имах повече време за това хоби. След което пък след COVID ерата се насочих към едно друго хоби, триатлона. Покорих няколко пъти едно уникално състезание в Приморско, Лъвското сърце, за който е чувал, за който не. Това е триатлон в гората, 103 км плуване, 120 колоездене и 21 бягане в планинска местност. Доста сериозно предизвикателство, особено за неактивен спортист. Отнеме близо година да се подготвя за това участие. И така, общо взето много работа от рано сутрин до късно вечер и имам остра нужда от такъв тип хобита, които да ми изразходват много енергия, адреналин и да разсейват ума ми. Триатлона е много интересно. Дори съм се замислял да се пусна някой път. Има време. Горещо ти препоръчвам да се пуснеш на триатлона, който ние организираме съвместно с нашите приятели от спортен клуб Лъвско сърце. Той се прави тук в парк Росенец, Утопия Лайнхарт. Той е доста по-облегчен, масов, там плуването е километър и половина. За тая година си го изтървал, но ще трябва да се подготвиш, имаш време за подготовка. Мисълта ми е, че той е 3 пъти по-кратка дистанция, много по-достъпен за хора без опит. Тази година имаше близо 800 участника тук в парк Росенец, където се намираме ние. До година отново се надявам да се проведе успешно състезанието, така че имаш достатъчно време да направиш една сериозна подготовка и да направиш не лошо класиране. Обещавам, ще се запиша. Заповядай. Да се върнем само на джетски световното. То едновременно се провежда в тези 3 дестинации или? Не. То се провежда в различни етапи на годината, за да могат състезателите да обикалят по тези турове. Сега в България беше първият етап, октомври мисля, че е в Америка и традиционно декември е в Тайланд, защото те почти едни и същи хора трябва да транспортират оборудване, самите се придвижат до всяка една точка. А кой спечели?
Доста класове има, но най-приятното и най-добрата новина е, че за първи път българин успя да спечели в неговия клас. Да, Йордан Николов, мой приятел, човек, който бих казал, че покрай мен се запали с джетовете, пое щафетата и стигна до най-високото стъпало на световната джетски стена. Така че сега не мога да кажа точно кой клас беше, мисля, че GP Open или някой от тези. Данчо спечели първо място, иначе те са 20 и няколко категории, различни националности бяха победители. Традиционно тайландците са доста силни, американците, имахме състезатели от Австралия, от почти цяла Европа, беше сериозен форум. Приключи миналия уикенд, да. Страхотно представяне, благодаря ти. Ако искаш сега да разкажем малко за самия комплекс като концепция, как потръгна като идея, като модел? Утопия Форест се зароди преди почти 10 години. Той работи от 2019 година, декември месец, но сами разбирате, за да се случи това нещо, има един подготвителен етап, концепция, проектиране, строителство. Първо да кажа, ние се намираме в парк Росенец, който е на 15 км южно от Бургас, между Крайморе и Черноморец за хората, които не познават района. Намираме се в парк, заобградени от гора, но сме на няколко стотин метра от морския бряг. Тоест една изключително чиста и така природосъобразна локация. Тя обаче в миналото е била използвана за изграждане на ведомствени станции, почивни домове за предприятията по време на социализма. Ние като деца сме идвали тук по различни поводи, празници да празнуваме в едновремешните хижи и станции. Това е в далечното минало, да кажем 90-те години и преди това. После имаше един период, в който всички тези станции бяха изоставени, бяха порутени и просто тук района беше доста западнал и общо взето нищо не се случваше. При мен идеята се зароди изключително случайно, защото аз имах така в дългосрочен план намерение да изградя градски бизнес хотел и през 2016 година започнах да търся локация за това нещо, къде в град Бургас да го реализираме. Бургас, да, аз съм си от Бургас и моята философия е, че камъка се тежи на мястото, нали, think global, but act local. И исках да правя неща, които да развиват и бургаския регион, и бизнеса в региона, така го усещам. Търсихме такава локация с посредници от агенции за недвижими имоти, но в град Бургас е доста ограничена тази възможност. Почти нищо интересно не попадаше в полезрението. И така в продължение на доста месеци. И няколко пъти те ми казаха, ела да видиш един обект в парк Росенец. Само че парк Росенец той е вече извън на концепцията за градски бизнес хотел. Нали? Тук се отдалечаваме от града. И аз в началото отбивах това предложение, но в един момент от неудобство приех. И дойдохме на оглед. Това, което заварих тук, беше една срутена станция на БКС бившото. Без покриви, разбити дограми, опустошена, обрасло всичко. Общо взето много така изоставен, занемарен район и място. Обаче много странно, колкото да изглеждаше, това място има някаква много особена енергия. Който дойде тук в парка и така почва да се чувства много позитивно, много зареден, много разтоварен. Не знам, от дърветата, зелената, кое предизвиква това спокойствие, тишината ли. Но всички хора, които и след мен в годините са идвали тук, споделят това усещане, което аз изпитах в момента на този първи оглед. Каква е площта на комплекса? Територията, която сме заели в момента е 6 декара. Като тя не е оползотворена с някакви мащабни сгради или нещо. Основната сграда, това е старата станция, която ние реновирахме нацяло и изградихме 6 VIP къщи в една от които се намираме в момента и на втория етап още 12 бунгала. Ние сме оползотворили около 20% от полагаемото СРЗП на имота. Просто защото аз не се представям в тази гора да се строят някакви гигантски сгради, по-скоро това, което ние направихме, вилички, самостоятелни обекти. Така стана един случайен оглед, едно вътрешно усещане за спокойствие, за желание. То се породи тогава в мен. Обърнахме на цяло концепцията, решихме да създадем това, което виждате днес и започнахме. Закупих имота, започнахме процедура по проектиране, развитие на тази концепция
около 2 години ни отне цялото това нещо и в 2019 година бяхме готови. Мисля, че на 5 декември отворихме врати за първите си гости. Извинявай, да уточним само името, как възникна, когато дойде на място го усети или? Не. То усещането да, но на първият етап не бяхме готови още с името. То се роди малко по-късно. Всички знаем какво означава утопия. Утопия е място, което не съществува, толкова е хубаво, че не е реално. Да. То съществува, но не е реално. И това е, може би, най-близкото, което изпитах тогава тук. Форест просто е добавка заради гората, която ни заобикаля. И може би да дава много ясна представа за обекта. Че се намираме в гора, точно така. Тръгнахме оттам, просто така вътрешно усещане. Това беше причината да изберем това име, да регистрираме името като търговска марка, да си го запазим още по време на строителството и до ден днешен го развиваме като бранд, който вече има 3 подразделения, освен хотелската част, както споменах по-рано, резиденцията за възрастни, която се развива в сферата на социалните дейности и услуги. И от, може би, година-две имаме и строителна линия, в която от Utopia Homes изграждаме бутикове, жилища и къщи. Тоест за различни хора. В смисъл такъв, не за... Жилищно, да, не за като туризъм. строителна компания. Точно така, да. 3 направления, в които развиваме вече бранда Utopia, като мащабите са разумни, постепенно и внимателно правим крачките напред. Подразделението Baya Hotel Room, то е отделно или? Baya Hotel Room не бих го нарекал подразделение, това по-скоро е една концепция и идея, която помогна доста за развитието на бранда Utopia. Това е, сега по българен не е най-хубавата дума, но да кажем модифициран спрямо нуждите на нашия пазар, модел на световно разпознатата концепция timesharing. За хората, които не са информирани, не знаят какво е това, големите вериги, хотели и други бизнеси по света имат модели за набиране на финансов ресурс. И timesharing е един от тези модели, който позволява на хора, инвеститори в брандове от нивото на Hilton, Marriott и други такива. Инвеститорите влагат средства и получават някакви права. Правата обикновено са за ползване на хотелски стаи, почивки и такива неща в веригите, в които са инвестирали. Аз преди 12-13 години бях в Щатите с настоящата ми съпруга и бяхме гости на едно такова мероприятие, където ни беше представена тази идея. Тогава още Utopia не съществуваше, ми ли е била само една мечта. Но идеята много ми допадна, защото това дава възможност да добавиш различен от банковия ресурс и от собствения в бизнеса си. Много е лесно да привлечеш капитали на повече хора, да ги вложиш в добра идея и да ги развиваш. Породено от тази идея, която видях в Америка, когато дойде време да доразвия Utopia, защото ние използвахме тази програма Baya Hotel Room в разширението на нашата база, на втория ни етап, в който изградихме 12 вили, реших да създам модел, който да е подобен на този, но да отговаря и на стандартите и законодателството на България. При нас програмата Baya Hotel Room беше инвестиция, която вноси доходност на инвеститорите си, така фиксирана доходност. И освен това им дава права за почивки. Всички тези хора през 5-те години, в които бяха наши облигационери, официалният законов модел, който избрахме този, те, освен че получаваха доходност за своята инвестиция, имаха право да почиват при нас, те, семействата им, да изпращат служители на тимбилдинг, дори предстои сватба. Програмата беше, всъщност 5 годишен период, който изтича тази година, т.е. ние първата емисия на Baya Hotel Room, която създадахме преди 5 години, предстои да затворим тази година и мина доста така успешно и за всички страни бих казал, защото повечето от тези гости прекарваха доста време при нас, прекарваха си ваканции, почивки, даже доколкото знам, тази година, септември месец, има една сватба на наши облигационери, които инвестираха безплатните си нощувки в сватба при нас. Така че това беше един доста интересен продукт, който доведе
донесе някакъв финансов ресурс в компанията ни, който умешен с банковия ресурс, с нашия ресурс, даде възможността да разширим Утопия през 2023, ако не се лъжа. Можем ли да кажем, че няма подобен проект в България или? Ами няма, да. Правейки проучването за това, ние търсихме, нали, алтернативи, юридически, счетоводни, за да се модел помогнем. да видите нещо. Да, но нямаше такъв и мога да кажа, че сме първите иноватори в тази посока. Може би има хиляди други модели на финансиране, но точно този беше за първи път, което си беше и немалко предизвикателство пред нашите юристи, счетоводители, да намерят най-правилния, най-законния и най-вече начин, който ще предизвика доверие в потребителя, защото такава форма на инвестиране в бранд, който не беше толкова, нали, разпознаваем все пак на 2-3 години бранд и да привлече инвестиции. Аз ви споменах преди разговора, 600 000 лева събрахме за по-малко от месец. Си е голямо постижение. А мислиш ли да, ако може на ти, разбира се, мислиш ли да продължите след това отново? Каза, че тази година изтича. Да, ами на този етап нямаме планирана нова емисия, понеже трябва да имаме проект, който да налага това нещо. Не изключвам тази възможност, тя е вече отработена Това концепция. ми беше малко и от въпроса дали предвиждате още разширение или? Ами и да, и не. Имаме заложени проекти и планови, имаме съседни терени в парка, които евентуално можем да ползваме за тая цел, но, нали, да предвиждаме, значи да сме тук готови с разрешенията за строеж и да сме на полусъединител. Времената са малко така странни и рискови за инвестиции, затова ако трябва да направим такава стъпка, не знам дали ще е правилно да използваме програмата или просто банково финансиране или собствено. Така че за момента, да кажем, на пауза е тази програма. Да, може би самия момент не е сега, така да кажа, предвид всички икономически, геополитически, всякакъв вид фактори. Създават по-голяма доза риск, така че... Да. Със сигурност Утопия никога не е била създана и мой характер не е такъв, че да я сложим в рамка. Хората, които ме познават, знаят, че винаги имам следваща идея и искам да направя нещо ново. В главата има десетки идеи за развитие на парка, за разширяване на нашия бизнес, но просто всичко е въпрос на момент, на достатъчно. Би ли споделил някоя интересна идея? Да. Като цяло аз съм силно привързан към тази зона тук, този парк. Доста ми допада и мисля, че има потенциал огромен да се развива. Надявам се покрай нас в годините да се привлекат и други инвеститори, за да не бъдем тук единствените, които се борят, нали, с това да развиват непознатия район. Много по-лесно би било, ако повече компании се включат в това нещо. Туризма, аз съм черпил опит от почти целия свят, много обичам да пътувам, виждал съм много интересни неща и много искам голяма част от тях да бъдат реализирани точно тук в парка. Говорим да залитнем в посока, било то спа туризъм, конферентен туризъм, ивент туризъм, възможност за развитие на атракции има невероятна в парка. Нали, какво му трябва на тази зона? Природните дадености ги имаме, трябва ни леглова база, трябва ни условия за забавление, за практикуване на спорт. Инфраструктура. Тук е много важен момент. За съжаление, българския бизнес, той никога не среща подкрепата на общини и на държава. Българският бизнес е някакъв невероятен сървайвър в тази обстановка. Много тъжен факт, за който аз много така съм съжалявал през годините, защото наистина е невъзможно един частен инвеститор да развие тази зона без подкрепата без визионерството на държавата, защото това е цял регион и ние трябва да вървим паралелно в една посока с цялото това развитие на инфраструктура. Ние сме дали изключително много идеи и предложения на местната администрация, на държавната администрация, какво може и какво би било добре да се случи тук. Но в България знаете, че тя не върви с бизнеса в една посока, не мисли в една посока, за съжаление напротив, мисли в обратната. Но със сигурност е ключово, особено тук за този район.
Кое е инфраструктурата? Да. За всеки район е ключово. Ние имаме тук страхотни плажове, които могат да бъдат подобрени даже като дадености. Имаме природа, а нямаме път, по който да стигнем до тук. Това, което виждате като подобрение и като така частични... Предполагаме от ваша страна. Да. То се вижда и по пътя, нали? Как изведнъж почва нов път. И... Като ближите нашата зона. За съжаление, ресурсът, с който ние разполагаме и мащаба на бизнеса не е такъв, че да можем да оправим целия парк. Но ние вече сме инвестирали над 20 милиона тук в парка. Мога да кажа, че държавата и общината не са инвестирали 2 дупки да оправят. Разбирам, да. Да кажем малко информация и за самия... Виж как се плажуват хората в парка, много приятно. За самия комплекс като капацитет малко да разкажеш. В момента Утопия може да посрещне около 110-20 гости. Като сме ситуирани в основната сграда, имаме двойни стаи и студия. В градината ни има 6 VIP къщи и 12 самостоятелни вили. Така че това разполагаме. Имаме ресторант. Че ние в момента реално сме в вила. В VIP къщи ще се води това помещение. Тя виждате на 2 етажа. Горе имаме една спалня, долу просторен хол с кухня. Долу-горе около 90 квадрата разполага госта в това помещение. Самостоятелно с отделение от другите гости, от другите помещения. Доста така добри условия за и не много кратка семейна почивка. Да, а тук наблизко предполагам има и екопътеки, вело. Да, в парка сме развили доста такива зони, може да се правят разходки в гората, може да се кара колело, има доста сериозни маршрути, които сме развили дори в тези състезателни мероприятия, които провеждаме. Също така предлагат се разходки с АТВ, водни атракции на плажа, така че доста неща има, които гостите не могат да правят. Правите ли, примерно, да кажем, корпоративни събития тип тимбилдинг с включени дори триатлона или подобни? С триатлона все още не сме правили, защото все пак там се изисква специфична подготовка, но да, често не търсят фирми за мероприятия, търсят от нас не само хотелско настаняване и изхранване, но и идеи как да се прекарат добре. Да. Ние през годините натрупахме доста опит в тази посока. Видели сме от малки фирмени до много големи мероприятия. Правили сме какво ли не, дори джет състезания на плажа сме правили за такива фирми, хавайски партита, плажни и какви ли не истории според нуждите на нашите клиенти. Така че много обичаме да имаме такива запитвания, защото ни дават някаква възможност за креативност. Идват голяма група хора, които са така положително настроени, отворени към всякакви преживявания. Тук са идвали редица изпълнители, които да забавляват тези корпоративни партита. Така че да, това е един от сегментите. И вие организирате всичко? В интерес на истината не. Обаче винаги сме част от организацията, защото големите фирми, които искат да получат повече активности, те обикновено ползват някой страничен партньор, който организира това и той комуникира с нас. По-малките компании, те търсят идеи и ние им съдействаме с такива нещата. Някои от нещата сме ги организирали и ние. Примерно състезание по джет на нас не ни коства някакви усилия. Можем да го проведем, както едно хавайско парти на плажа. Така че според ситуацията. Ти включи ли са в джет състезанието? Съдия и спасител. За да бъде честно. Ти сподели доста, нали, за активностите. Предполагам, повечето гости, сигурно 90% са българи от тук. Да, ние сме насочени към българския пазар основно, въпреки че, нали, често ни посещават и чужденци. Даже имаме много така приятна статистика. 50% от сватбите, които правим тук, са на смесени бракове, в които участва чужденец, но през активния сезон основно българи почиват при нас и най-вече семейства с деца, защото имаме доста активности за деца, а и тук е доста свободно. Нали, аз го изживявам на собствения си гръб с моите деца. Тук може да си оставиш детето и да забравиш, че с него то може да играе на лагуната, може да се в детския кът горе, на външния кът и някак зоната е доста така безопасна и спокойна и позволява на родителите да
пуснат на свобода децата им, и те да които са спокойни. Точно така. И двете страни се чувстват спокойни и сигурни и това доста ни помогна в годините. Привлече наистина страшно много семейства, които идват редовно да почиват при А нас. от чужденците какъв долу-горе, как да кажа, контингента? Когато гледам справките на заетостта, доста е шарен, но той е много малък процент и нали, около 7-8% до 10% са чужденците. Дори американци са почивали при нас, доста от Европа, от всички държави, но според мен те попадат при нас на по-случайен принцип през онлайн платформите като Booking, Expedia, които не са ни основен приоритет. Нашия хотел е достатъчно малък, за да се бори за директни резервации. При нас концепцията е силен маркетинг с директни резервации и за сега успяваме да постигнем не лоши резултати и заетост по този начин и по този път, който мисля, че всеки хотелиер би трябвало да предпочита. А какъв тип маркетинг използвате? Дигитален? Основно дигитален. Да. През годините тествахме, когато бяхме нови и неопитни, защото аз пропуснах да кажа, но Утопия, когато отвори и когато стартирахме този бизнес, ние за първи път влязахме в хотелиерството, нямахме никакъв предишен опит. Тогава тествахме доста канали за реклама и опции, но в хотелиерството дигиталният маркетинг е флагмана, той води за теб това е в основата на нещата. Той се доказа във времето. Имаме какво тествахте, ако можеш да споделиш? Пробвали сме външни реклами, публикации, радио. Всичките канали са били изтествани, включително и участие в различни конкурси, спечелване на награди. Утопия почти винаги, когато отиде на конкурс, получава някаква награда. И предполагам, всяко нещо има добавена стойност, но дигиталният маркетинг е това, което води до директни резервации, нали? Нещо, което можеш да измериш и да видиш, че парите, които си инвестирал в него, се връщат през резервации пред теб. Да. А и реално може на доста добра цена да го постигнеш. Да се достигне до доста хора. Така е, но ние като малък хотел имаме сериозен бюджет за реклама. Няма да го споделя, но доколкото знам, в България не много хотели харчат толкова пари, дори големите вериги, но на тях не им се налага, защото те се продават през други канали, туроператори. Да. Така че да, цената за импресии, за кликове, там за всичко не е много висока, но като цяло се иска доста работа, целенасочена и постоянна. Ние имаме цял екип от хора, които се занимават само с това нещо. По някакъв начин мислили ли сте за позициониране в AI търсачките от гледна точка, когато примерно то вече потребителското търсене се измества, вместо да търсят в Google, търсят повече примерно в TikTok, в ChatGPT и така нататък. Мислите ли по някакъв начин за такъв тип позициониране? Това е работа на маркетинг отдела ни. Те трябва да стигнат до този извод, да ми направят това предложение, да го обсъдим. Нали, аз не влизам в детайл, всеки един детайл технически, но да, щом света се развива натам, няма начин да не тръгнем в тази посока. Аз няма да се очуди, ако вече участваме в този тип реклама и позициониране. Ще го проверя на следващата ни оперативка. Да, много хора наистина вече почват да търсят не в Google, а в другите... Изкуствен интелект. Да. Логично, явно там тръгва света и бизнеса. А прилагате ли в чисто оперативна дейност, оперативни активности AI по някакъв начин? Да, в някаква степен го използваме. И ви помага, оптимизира процеси, време? Все още сме в етапа, в който всички тези неща са били правени от хора, нали, реклама, анализи, ние правим ревеню анализи, продажбите, но всички тези звена започват да използват изкуствения интелект и да се опитват посредством него да подобряват резултатите. Така че за мен като собственик не ми се налага аз да го правя в пряко, но знам, че всички хора, с които работим, вече прибягват до тези механизми, използват ресурсите им, така че мисля, че резултатите така лека по лека се подобряват. Да. Или поне задържаме някакви нива, защото туризма не винаги е, нали, в посока нагоре, той си има спадове, пикове, така динамично че да, държим едно приемливо за мен ниво.
този сезон как е за вас? Той е, нали, още тепърва в разгара си, но все пак как... В нашия сектор има голяма степен на предсказуемост и предвидимост. Едва ли има успешен хотел, който не работи с предварителни продажби, с ранни резервации, който не следи, не прави ревеню анализ и при нас още в зимните месеци се вижда как ще бъде сезона структуриран. Ако изоставаме с ранните записвания, това е предпоставка за проблем през лятото, по-ниски цени, по-малка заетост. Специално за тази година постигнахме доста добри и силни резултати на ранни записвания, което ни дава някакво спокойствие в летния сезон, но това се отнася само за Утопия. Наблюденията, които имам върху сезона Южно Черноморие са, че не е толкова активен сезона, закъсня изключително много, имаше лошо време в началото на лятото, дъждовни дни, които винаги пречат. Имаше един голям форум като Световното, който по необясними за мен причини, но винаги е влиял на туризма. Винаги, когато има такова първенство, сезона започва малко по-късно, той даже не е свършило. И отделно на това хората доста обедняха с завеждането на еврото. Тази първоначална еуфория, инфлация, която ни блъсна, която тепърва ще се успокоява, тя повлия на възможностите покупателните на потребителите, така че сезона няма да бъде добър със сигурност за туризма и за нашия сектор. Специално Утопия ние започнахме с много силен пред и след сезон, очакваме заради корпоративни мероприятия и сватби. Ние сме доста така силна дестинация за сватби. Месеците май, юни и септември правим изключително много сватби, които ни разширяват сезона. То вече е октомври, може би. Октомври е доста топъл месец. Доста е топъл. Сега при нас предпочитанията са за на открито да правят сватбите. Нали? Доста е романтично в гората и цялата обстановка предразполага много. Октомври е топъл, но през деня, вечерта не е толкова. Базата, с която разполагаме на този етап, не може да пробере много голяма група на закрито, но до 80-100 човека сватби можем да провеждаме. Но със сигурност това много не помага. Ние имаме реално при нас сезона активния започва от края на април и там покрай Велик ден и приключва в края на септември, което за българското Черноморие активния сезон, казваш. Да. Което ние в септември месец много често не се налага да наеме допълнителен персонал, за да се справим с тази динамика, защото представете се 4 сватби една след друга. Цялата база са пълни, празни и това доста натоварва системата, пък в края на сезона всички сме уморени, но пък постигаме не лош резултат по този начин. Определено мястото предразполага за много интересни мероприятия и събития. Абсолютно да. Дори аз бих направил моята сватба тук. Точно ще да кажа, че не виждам пръстите на ръката, така че можем да минем към предварителен договор. Заповядайте. Благодаря. Да продължим сега с те. По време на разговора ми се въртяха може би 5-6 въпроса. Ти каза за основния активния сезон, крилата, т.е. можем ли да кажем, че Утопия е цяла година, 12 месеца? Утопия съществува 12 месеца, работим през цялата година. Както споменах малко по-рано, правим крилата на сезона за мен са месеците май, юни, септември до някъде октомври. Заради сватбите и тези корпоративни мероприятия ние имаме доста силни крила. Даже на моменти са по-силни от активния сезон. В останалата част от годината обаче, понеже потребителите, които идват лятото при нас, са основно от София, Пловдив, от големите градове, посетители, които в зимния сезон трудно може да бъдат привлечени от дестинация Росенец. Сега гората е красива в момента, но зимата тя не изглежда по този начин. Зимата се налага да сменим сегмента на посетителите си. Започват да идват хора от по-близките дестинации, да кажем до 100-120 км, да кажем Варна, Добрич, Шумен, Сливен и този регион около Бургас. Как се отоплява, извинявай, че те прекъсвам с климатично? Технически е взето правилното решение. Във всички къщи има термопомпи, има подово отопление, целогодишно са топли, дори да дойдете изненадващо в понеделник, вилата ви ще ви е топла, понеже е по-рентабилно да топлим цяла зима, отколкото само уикендите.
Често има и преминаващи туристи, които пътуват от някъде насам натам, запазват се, нощуват при нас, но истината е, че зимата е по-трудният сезон. Опитваме се всячески да го разчупим. Организираме няколко доста силни ивента през зимния период. Още октомври месец започваме с Октоберфест. Винаги правим един традиционен Октоберфест тук в гората. Каним производители на крафт бири от цялата страна и се става така един доста силен купон с хубава бира и така преживявания, свързани емоции с него, след което сме, може би трета-четвърта година сме се превърнали в топ дестинация за Хелоуин. Понеже първо, нали, сме в гората, тя така изпопадат листата, второ, инвестираме страшно много в окраса и в става едно голямо преживяване по повод Хелоуин. Винаги хотелът е пълен на 100% и е като една малка нова година при нас, защото всяка година правим нещо различно и ново като декорация, като активности за нашите гости. Тук много помага и моята съпруга, която е декораторка и просто отделя много ресурс и енергия и време, за да превърне Утопия в едно плашещо място, което хората всяка година очакват и искат да дойдат да видят. След което фокуса ни се прехвърля вече върху декемврийските празници. По времето на COVID направихме един много успешен коледен базар. Не знам дали помните, тогава всичко беше забранено, ограничено, хората нямаха право да ходят никъде, но беше разрешено събитията на открито и тогава при нас се роди идеята да направим коледен базар в гората. Организирахме го и бяхме шокирани от това, което се случи за 2 уикенда по 4 дни дълги. Тук бяхме посетени от 20 000 посетителя. 20 000? 20 000 посетителя. Това е физически невъзможно да бъде поето от тази малка база. Опашките с коли бяха няколко километра. На втория ден всички институции бяха тук просто за да окажат някакво съдействие. Говоря полиция за движение, резиите за там маски, посоки на движение. Стана един изключително голям фурор около този коледен базар през първата му година, 2020 коледата го проведахме. И някак се завъртя една инерция и колело. Следващите години успяхме да го доразвием, добавихме атракции, различни крафт изложители и вече 5-6 година всяка коледа тук има горски коледен базар и въпреки, че вече такива има на много места, нашия базар си остава така доста предпочитан като дестинация. Много е приятно, имаме дядо Коледа, снежанки, програми, просто хората идват така да изживеят една емоция горска, приятна. Така че зимата върви по този начин през мероприятия. Често канем шеф, готвачи, правим кулинарни вечери. Много ги обичам, защото всеки път това е едно преживяване, което не е стандартно, не е традиционно. Не може да седнеш в ресторант и да ядеш нещата, които една такава кулинарна вечер би ти предложила. Така че зимата Утопия съществува от събитие на събитие. А нещо за тази зима планирате ли по-различно и ново? Тази зима нашите готвачи, резиденти, които са в Утопия, участваха в едно от кулинарните предавания. Моята кухня е номер 1, Стефчо и Иван. Те се представиха, мога да кажа, топ, страхотно ниво и за мен те бяха победителите на публиката. Така че покрай тях и контактите, които те създадаха там, може би ще завъртим интересна кулинарна програма. Тя започна още сега лятото. Всяка сряда тук има гост-готвачи от предаването. Преживяваме така интересни кулинарни вечери, едем нестандартни неща, вкусни. Така че който иска да се запознае наживо с готвачите на моята кухня номер 1, може да заповяда при нас или в избрана сряда да се избере кой от тях иска да му готви. Така че с такива талантливи млади хора със сигурност ще измислим неща, които биха били интересни на нашите гости. Може да е някой фест, така кулинарен, кулинарен фест. Тя зимата е дълга, с 3 дни няма да се спасим, но зимата за нас е важно да съществуваме и да поддържаме основното ядро от екипа си. Това напълно задоволява моите нужди. Като собственик. Много, много интересно и със сигурност тази уникалност, която вие предлагате, все още е само тук при вас, доколкото смятам. Локацията е доста
нетипично, нали, не сме... Самия бизнес модел имам предвид по-скоро, че като цяло имате доста добра креативност и развивате много интересни и събития и самия, как да кажа, самия терен, самата база може да се направи по много по-интересен начин и на представяне. Това имах предвид. Може би предизвикателство, че сме сами тук, нали, че това не е една типично развита туристическа дестинация. Едно да застанеш на Слънчев бряг и да знаеш, че ще дойде да потърси туриста, друго е да застанеш на такова място, където ти трябва да се представиш, да го привлечеш. И може би това нещо потиква към всички тези идеи. Ние имаме нужда от тях или просто така не се получава бизнеса, не знам, не мога да определя. Във времето до момента, предполагам, сте имали някакъв вид казуси, предизвикателства, такъв тип? Казусите са ежедневни. Нали, всеки един бизнес в България трябва да решава и всеки един собственик на бизнес трябва да решава ежедневно някакви проблеми. Да. Имаме си такива. В сектор туризъм, според мен най-големите казуси възникнаха след COVID. Той доста промени разбирането за туризма, промени търсенето в туризма. Знаете, хората избягаха от тези големи хотели, места, където се събират. Това даде голямо преимущество на места като нашето, сред природата, самостоятелни вили, нали, така обстановка по-уединена. Това беше положителната страна на COVID ерата, но от друга страна тя открадна и смука голяма част от човешкия ресурс от туризма. Хотелиерство, ресторантьорство са едни от секторите, които изключително много пострадаха, защото те бяха под най-големите шамари на заповедите там на министъра на здравеопазването. Постоянно се отваряше, затваряше. Мерките, с които трябваше да бъдат подкрепени служителите в този сектор, бяха обидно несериозни. Ние като собственици на бизнес се опитвахме да дотираме, да помагаме на нашите служители. За нас COVID нахвана в изключително неподходящ момент, защото ние отворихме декември 19 и 3 месеца след това, и то в зимен сезон, бяхме затворени. Опитахме се, нали, да поддържаме тези хора, които за първи път бяха станали част от нашата компания, за да можем да минем заедно през този проблем, но истината е, че тази несигурност и тези проблеми откраднаха голяма част от качествените хора, които се занимаваха с туризъм, преориентираха се в други сфери, в други посоки. Изцяло, да. И това създаде една огромна празнина и дупка на качествени служители в сектор туризъм. А то без хора, които да изработят нужната работа, бизнеса няма как да съществува. Така че най-голямото предизвикателство пред мен и може пред всички колеги е именно човешкия фактор и това, че трябва да се справят по някакъв начин с служителите, които вече не са толкова мотивирани, които не са толкова подготвени, които не искат да се подготвят на нужното ниво. Това е най-трудното и колкото идеи да имаме и концепции за развитие на бизнеса, първо трябва да си решим този проблем, да изгладим това нещо, за да можем да вървим напред. Дефицитът е огромен в момента на кадри в туризма. А при вас има ли чуждестранни, как да кажа, колеги? От трети страни колеги има. Основно в ресторанта и в тази част, този сегмент, ползваме служители от трети страни, от Узбекистан на този етап. Мога да кажа, че съм сравнително доволен от това, което получавам от тях като услуга. Доста са старателни, доста са... знаят защо са дошли тук, отговорни са към задълженията си и са доста уважителни. Така че и дори малък обект като нашия, в който работят по-малко от 50 на души, се прибегна до тази формула и ползваме такива служители също. Да. Според теб, има ли обект в България, имам предвид от среден обект нагоре като капацитет, в който да няма чуждестранни? Няма как да знам със сигурност, но дълбоко се съмнявам, че някой успява да се справи. Моето мнение е, че в абсолютно всички средно големи обекти се ползва
такъв персонал, защото то просто няма търсене от страна на българите. Ние имаме месеци наред, в които в обявите има по едно-две запитвания, които са по-скоро несериозни. И на практика е почти невъзможно да набавиш необходимия брой служители, за който и да било обект. Пробвали сме с какви ли не начини, нали, с високи заплати, без условия, нали, всички стандартни и нестандартни методи за привличане на хора сме ги пробвали. Истината е, че когато дойдат тук и попаднат в тази среда, нещата доста се нормализират, но е много труден първия контакт. Той на практика липсва в момента. А можем ли да кажем, че когато примерно гостите на Утопия дойдат за първи път и направят една почивка при вас, със сигурност поне над 70, около 70% примерно се връщат. Същото е с персонала, когато дойде за първи път и прекара известно време тук и си остава. Ами мога да кажа сега първо за гостите, защото те са много различни неща. Дали туристите остават удовлетворени и нашите служители. Туристите, да. Има хора, които вече години наред посещават Утопия, четвърта, пета от самото начало. Разбира се, има моменти, в които Утопия не може да удовлетвори очакванията на всеки. Имаме случаи с недоволни клиенти, но те са толкова малко. В повечето случаи успяваме да оставим едно положително впечатление в гостите си, едно положително преживяване, за което те са дошли тук. И голяма част от тях стават наши редовни клиенти, което е изключително положително като оценка, като фактор за бизнеса. Ние благодарение на това правим силни ранни записвания, защото всички тези гости ние контактуваме с тях, обръщаме се към тях, даваме им най-добрите оферти, те стават наши лоялни потребители и те винаги оправят баланса на необходимия брой туристи, с които да влезем в сезона. Така че там имаме известна сигурност и спокойствие. Относно нашите служители, какво да ви кажа, ние минаваме през различни етапи. Аз винаги съм се старал през годините да запазя някакво ядро от служители, които целогодишно работим именно с тази цел, за да можем да задържим ядрото от служители, които да поддържат хотела жив, да посрещат новите сезонните служители, да ги въвеждат в обстановката. Имало е случаи, когато хора се тръгват от тук, след което се връщат. Има и такива, които не са се върнали. Много е трудно, нали, в днешно време да удовлетвориш очакванията на всеки един. Те са и доста разнопосочни, така че е напълно невъзможно това нещо, но на този етап се справяме. Въпреки всички трудности, успяваме да съществуваме и да държим нивото на услугата сравнително задоволително. Според мен то се вижда, че е над задоволително, но... Ние трябва да сме малко по-критични към себе си. Би ли разказал малко повече за тази концепция, която каза в самото начало за резиденс, което е комплекса? Да. Пак да кажем, това е единствения или уникален проект в този тип? Ами вижте, утопия на хотелите е Утопия Форест, утопията на социалните услуги е Утопия Family Care. Това е името на нашата резиденция за възрастни. За мен бизнеса винаги съм следвал едно правило и то на диверсификация. Аз през годините съм видял, че за да има някаква стабилност в компанията, тя трябва да развива в различни сектори бизнеса си и да прави инвестиции в различни посоки. И в тази връзка така взехме това решение да инвестираме в една уникална и модерна резиденция за възрастни хора. Отделно от това, поручвайки този пазар, бизнес, видях, че нивото, на което се предлага в България, беше доста занижено. То изобщо не отговаряше на достойната грижа, която имат нужда и заслужават нашите родители. На практика в тези домове ние настаняваме нашите родители и аз, създавайки това място, винаги съм го правил с презумцията, че един ден там ще бъдат и моите родители и то трябва да отговаря на моите нужди за тях. Постигнали това, както тук за хотела. Ако този хотел е достатъчно добър да почивам с моето семейство, съм сигурен, че много туристи ще бъдат доволни от това, което ще получат като услуга там. Респективно това е идеята. Мога ли там да настаня своите родители и да получат всичко? Значи нещата са достатъчно добре организирани. Взехме това решение, направихме
резиденцията, доста тежък проект, пак минахме през всички перипетии, трудности. Сградата, която възстановихме, беше също изоставена ведомствена хижа на предприятие, тя беше почти рухнала. Имахме... А с какъв капацитет е? 83 потребители. Ще ви изпратя материали да го разгледате. Доста е привлекателен. Той не изглежда като типична резиденция за възрастни, дом за стари хора. Изглежда по-скоро като модерен хотел. Моят малкият син, знаете децата колко са искрени в изказа си и в преценката. И понеже аз обичам да ги водя с мен по обектите, които строим, когато започнахме да го завършваме, така да се вижда вече финалния штрих, ме попита нещо много интересно. Тати, ти защо направи резиденцията за възрастни по-хубава от хотела? Сега това беше лично неговото мнение, но нали, всеки човек, който се слуша в тези думи на едно 9-8, колко беше годишен тогава дете, ще осъзнае, че наистина там е вложено много старание, че той е направен с много любов и така желание хората, които обитават, ще го обитават, да се чувстват по най-добрия възможен начин. И на практика вече втора година нещата се случват по този начин. Той е вече почти запълнен на максималния си капацитет. Имаме доста потребители. Правим всичко възможно да се чувстват те както трябва. Сестра ми е изцяло ангажирана с този проект. Тя е ръководителят на дома. Тя е изключително даден човек на социалните дейности. Може би през целия си живот е била така ориентирана в тая посока и прави всичко възможно тези хора там да имат едни щастливи старини. Постоянно са ангажирани с някакви невероятни неща. Даже на състезанията, които ние правим, тези стари хора организират пункти и подпомагат състезателите. До такава степен сме ги внедрили в преживяванията тук на парка. И имаме си първите двойки там, които преживяха за втори път, може би, живота си тръпката на любовта и какви ли не други преживявания. Просто много интересен проект, за който може би ще трябва да се направи цяла отделна тема, защото и там има изключително много детайли. Определено така звучи, да. А за тях сигурно сестра ви прави много интересни събития вътрешни, сигурно. Да, постоянно има. Аз следя постоянно страницата, защото не мога да участвам активно в планирането, организирането на дейността, но много често ми излиза някаква информация, виждам там имало някакво представление, имало нещо друго, случило се или пък правят някаква така игра. То е много интересно. В България има едно много така закостеняло разбиране за тая услуга. Възрастните хора не искат да ходят в домове за възрастни, защото се чувстват изхвърлени, изоставени от децата си. Да. Обратно, децата им пък имат предразсъдъка да ги пратят в такъв дом, защото едва ли не правят това нещо. А то не е вярно. То е обратната. Да. Това е изключително грешно мислене, защото никой съвременен човек не може да отдели необходимото време и внимание на възрастния си родител. Ти имаш работа, имаш бизнес, имаш деца, имаш куп лични ангажименти и времето, което физически можеш да отделиш на тези хора, то не е достатъчно. Най-доброто, което можеш да направиш за своите родители е да ги пратиш на такова място, където ще намерят връстници, хора на тяхната възраст, на хора с техните интереси, където някой ще се грижи за здравословното им състояние, ще ги рехабилитира, ще следи дали си да пият хапчетата, дали се хранят добре. То няма по-добра грижа, която може да положиш за близките си, а нашия менталитет седи така, там много зле работа. Те може би в повечето случаи, доколкото съм чувал, се взимат домашни помощници, които са в... Това е страхотна услуга, обаче тя е адски скъпа. За да може да си позволиш човек, който 24/7, то първо не може да е човек, нали? Той един човек не може да покрие целият този диапазон. Представете си какви са заплатите. В този сектор са доста високи заплатите и ти ако трябва да осигуриш 2 или 3 души за това нещо, то ще струва колкото двойно или тройно на най-скъпия дом. Отделно трябва да плащаш сметки за ток, вода, за храна да купуваш и да осъществяваш и някакъв контрол на този служител, защото той ти става служител. Така че това решение е може би най-луксозното. Не мога да кажа, че е най-доброто, защото пак твоя родител, ако е останал сам, той ще бъде самотен. Някой ще се грижи за него, обаче той няма да има цялата тая среда, която него го зарежда, нали, с необходимия заряд и с желание. Ние там имаме градини, гледат си в парници растения, другите цветя. Те имат постоянно някаква цел и нещо, за което заедно като общност, точно така,
преследват и това нещо е изключително важно за доброто старение на тези хора. Така че за мен няма по-добро решение и грижа за родител, която може да положиш, нали, стига да я подбереш правилно мястото. Не казвам, че Утопия е единственото в България. Напротив, има и доста други домове, които са на прилично ниво и добро ниво. Така че хората трябва да се доверят малко повече на тази услуга, да направят супер внимателно проучването си, защото наистина има и места, които са недостойни за обитаване. Но това е правилната посока за мен. Да. Много интересно е всичко, което правите и е много и креативно, и много стойностно, и много интересно. Как предпочиташ да завършим от гледна точка? Искаш ли да ни разкажеш в повече случаи, ако питаме за 5 години напред, при теб по-скоро ще е за следващата една, защото вие ще измислите всевъзможни интересни неща. Следващата една съм решил да е отпуска. Някъде на джет. Да, по възможност на джет или мотор. Какъв искаш да е въпрос? Искаш да завършим с бъдещите планове на бранда? Да. Какви са бъдещите планове на Утопия като цяло? Бъдещите планове, пак казвам, аз се влюбих преди 10 години в това място. Искам някой ден да го видя развито, обаче по най-правилния начин, като един прекрасен резорт, в който не е презастроено, не е злоупотребено с природата, в който има достатъчно разумни инвеститори, или Утопия успява да реализира още няколко проекта. И така да кажем, може би това е посоката, в която искам да гледам. Имаме проекти за развитие на бранда и извън страната. Те ще отнемат малко повече време, но така в краткосрочен, дългосрочен план се надявам тези две неща. Това е доста интересно. Извинявай, че те прекъсвам. Дали можеш да ни кажеш за къде е по-точно? Ще е хубаво да го оставим за друг подкаст, добре, защото не е изпечено още на 100%, но като цяло винаги съм си мислил, че не е лошо да опитаме и това нещо. Разбира се, най-лесно би било в съседните държави, защото е най-близко, лесна логистиката. Да кажем една Гърция, тя е силно посещавана от българи. Утопия е много разпознат бранд сред българите и аз съм сигурен, че би бил предпочитан и там. Много наши клиенти и туристи, гости ходят на почивка и в Гърция и при нас. Щом са София и Пловдив, да. Да, така че да кажем една от посоките, в които гледаме е на там. Да, и е топла дестинация. По-дълъг сезон. Определено има резон и логика в това, което казваш, нали, като продължение за тази локация. Но бихме стигнали с удоволствие и по-далеч. Стига да не стигне времето и ресурсите. Ще се радвам да дойдем и там. И аз също. Нещо друго или това мислиш, че като бъдещи планове? Виж, ние в момента завършваме първия си жилищен проект Утопия Homes. Той се намира точно зад старческия дом. Реализирахме 9 еднофамилни къщи. Само да върнем Утопия Homes. Точно това е бранда ни, свързан с строителство. Да. Лично за мен, след всеки един проект ние научаваме нещо ново, нещо повече и успяваме да се справим по-добре от предния. И Утопия Homes е нашия последен проект. Не искам да бъда нескромен, защото не е много възпитано, но за мен там постигнахме максимума, който е възможен като качество, усещане. Това, което направихме там, наистина е феноменално и се заслужава да дойдете да го видите. Не го казвам с цел реклама, защото всичко е продадено, не търсим клиенти, проектът се реализира доста успешно, но за мен той беше най-добре от трите проекта, които успяхме да реализираме тук в парка и ми достави огромно удоволствие да го започна от нула и да го докарам до там, че да задоволя желанията на всички наши клиенти. Аз ги виждам, когато идват на всеки един етап да се видят докъде се развива строежа и всичко. Те остават с едно изключително положително чувство. Техните дизайнери идват, дават висока оценка за това, което сме направили. И аз знам, че там не допуснахме никакви грешки. Направихме го по най-добрия начин, на който сме способни. Много ми хареса целият процес, цялото преживяване да реализираме този проект. Така че в тази посока също планираме да се развием.
Работим върху бъдещи такива проекти. Те са може би малко по-далече на хоризонта, но... Предполагам пак тук в парк. Ами да, на мен ми харесва да развивам тук бизнеса си. Преди време имах бизнес на различни места по Черноморието и това разпиляване доста разфокусира, отнема доста време в една така безсмислена логистика. Да. Докато когато нещата са събрани на едно място, имаш визия така за този район, доста по-приятно е усещането, доста по-събран, оптимизираш време. Може би има някакъв вид продължение, нали, точно така, на нещата. Да. И както по-рано сподели, предполагам идеята е наистина да го оформиш като някакъв вид резорт цялостно. Не знам дали можем да се справим сами с това, но имаме достатъчно идеи. Надявам се и други хора да дойдат да правят също, което правим ние, за да се случи накрая това нещо, като крайен резултат.